Здравейте на всички! Днес искам да ви покажа една картина, която я рисувам с маслени бои и искам да ви покажа процеса по нейното завършване. Картината е поръчка на Свети Георги и човека, който ми я поръчал, каза, че най-вероятно тя ще бъде дарена на църква, но не съм много сигурна коя точно, затова не искам да ви излъжа. Отнеми наистина доста време да я направя, може би няколко месеца, като си взех доста голяма почивка, защото не ми харесваше как се получава и не бях завършила комика. И най-накрая се реших да я довърша, защото се налага да я дам на човека, който ми я е поръчал. И не мога да я бавя повече. Както можете да видите тук, аз очертавам коника с малко черно, за да добие някаква дълбочина и да не изглежда толкова отрязано от самата картина. Когато добавяме предмет към композицията на картината, ние трябва да сме сигурни, че той се вписва. Защото ако го направим прекалено светъл или прекалено тъмен, той просто няма място там, в самата картина и изглежда все едно отрязан. Трябва да има преливане на цветовете и да изглежда все едно всичко си е на мястото. Когато рисуваме с каквото и да е, най-вече с бои, не е добре да използваме изцяло чисти цветове, като под чисти цветове имам предвид цветове, които са направо взети от тубичката с боя. Трябва винаги да се премеси с някакъв друг цвят, за да има подтон, защото в природата никога нямаме просто един цвят, просто един чист цвят. Всичко винаги е примесено с някакъв друг и има свой собствен подтон. Като материал аз лично предпочитам най-много маслените бои, защото те са просто наистина най-приятни за работа. Това е защото те имат гланц, размазват се много по-лесно, смесват се наистина много по-лесно и за мен лично работата с тях е наистина много приятна, за разлика от акрилните бои и акварел. При акрилните бои най-вероятно сте забелязали, че картините не стават толкова релефни, не изглеждат толкова в дълбочина. Това е защото акрилните бои нямат гланц и изсъхват много бързо и трудно се смесват на самото платно. Един от недостатъците на маслените бои е, че трябва да се чакат наистина доста време, за да изсъхнат. Една голяма картина може да отнеме месец или няколко месеца, в зависимост от това колко време тя трябва да съхне. На мен ми се е случвало картини да съхнат няколко седмици, в зависимост от това колко боя се слага на платното и колко разредител. Разредителят е вещество, което използваме, когато работим с маслени бои. То променя консистенцията на боята и времето за съхнене и е винаги на маслена основа, защото маслените бои са също на маслена основа и водата няма как да ги разтвори. Няма как да разтвори маслата вътре в тях, защото те са несъвместими. Има различни видове разредители. Те могат да бъдат терпентин, най-широко разпространения разредител, който аз лично не препоръчвам, защото той има изключително силна миризма, която може да предизвика алергични реакции или раздразнения, ако се използва в големи количества и в затворено помещение.
Препоръчвам най-вече лененото масло, защото то е по-удобно за използване и няма такъв мирис, но то забавя времето за съхнене на боята. Затова, според мен, е най-лесно да си вземете работен фернис, който е комбинация между терпентин и ленено масло или други видове масла, но няма чак толкова силен мирис и не предизвиква чак толкова раздразнения, като терпентина. Както можете да видите, продължавам да очертавам конника и правя крака му, за да мога да виждам по-добре цветовете и да създам по-голяма дълбочина и да изглежда все едно той наистина е седнал отгоре върху коня. За сега той изглежда леко с грешни пропорции. Това е защото когато направих скицата, обърках пропорциите на конника и това в момента ми създава проблеми, но хубавото е, че може винаги да се работи отгоре върху засъхналата боя и да се правят нещата наново. Естествено, не може да се трие и няма как да изтриете нещо, но можете просто да промените съвсем леки детайли, за да изглеждат нещата по-добре, след като боята вече е засъхнала. Както можете да видите тук, в момента изсветлявам леко муцуната на коня. Но използвам прекалено светъл цвят, затова трябва малко да го затъмня. Защото в природата ние нямаме изцяло бяла светлина и трябва винаги да я смесим с нещо друго. Не е добре да се използва чисто бяло от тъбичката с боя, защото просто не седи естествено и винаги трябва да го смесим с нещо друго. Тук, за да направя по-малките детайли, използвам много малка четка, която е от няколко косама само, които са дълги, за да може съвсем леко с върха на четката да се направят тези детайли. Това е за да не се размазват, да не се размазва боята около това, което правим. Или просто да сме сигурни, че ще успеем да направим миниатюрните детайли в картината. Затова препоръчвам всеки да си вземе по една или две такива миниатюрни четчици, за да сте сигурни, че малките детайли ще успеете да ги направите, а не да използвате голяма четка, да размазвате, след което да се пробвате наново. Това наистина ще ви улесни. Ако прекалено много блести боята на клипа, се извинявам, но маслените бои, когато са все още мокри, отразяват светлината, защото те имат гланц и затова може да изглежда все едно са прекалено бляскави на клипа.
Както виждате на палитрата, аз използвам няколко нюанса на червеното, даже нюанс на оранжевото. Това е защото, когато видим нещо, че е червено на дадена снимка, то не винаги е изцяло червено. Не винаги е просто един нюанс на червеното. И затова трябва да се смесват различни нюанси, за да се постигне по-голям реализъм. Както можете да видите тук, аз използвам черно и малка четица, за да направя някои от детайлите и очертанията на ръкава. Не е задължително да се използва чисто черно за очертанията, но понеже аз така съм започнала картината и има доста тъмни цветове на някои места, е хубаво да се придържам по същия начин, както съм започнала, за да не изглежда различно на едно място и по друг начин на друго. Както можете да видите, в момента правя някои от очертанията на ръкава в черно, след което започвам да изсветлявам леко надолу и добавям доста тъмен нюанс на червеното, за да изглежда леко по-светло от черното и така да продължавам да изсветлявам надолу и да се създаде тази светлина, която виждате в средата на ръкава, да се покаже откъде пада светлината върху картината и върху човека. Все още пропорциите на човека са леко неясни и не са много добре направени, но нататък в клипа ги поправям. Това проблема идва в кръка. И това е защото съм го направила прекалено къс за сметка на цялото тяло, което изглежда голямо, а кръка изглежда много малък. Това е защото обърках скицата, но по-нататък го правям и за това трябва да се следят дали пропорциите са добре направени още в скицата, за да не трябва да променяте нещо, когато сте почти готови. Ето тук можете да видите, че вече съм завършила лицето и кръка вече изглежда много по-добре и пропорциите също изглеждат много по-добре. Причината това нещо да не го снимам беше защото първо, че ми падна батерията, второ, лицето трябваше наистина много да се съсредоточа върху него, защото е много малка площ, но трябваше да направя детайли и да използвам много малка четка и трябваше да се приближа прекалено много до самата картина и просто нямаше как да снимам. И затова реших да довърша лицето и кръка и можете да видите горе-долу завършения резултат на фигурата на човека.
шлемът беше прекалено тъмен в едната част, затова трябваше съвсем леко да го изсветля. Причината да е толкова тъмно там е, защото светлината пада от другата страна на човека, както може да се види върху ръкава, върху лявата част на шлема и върху задницата на коня. Там пада светлината и затова другата част трябва да е по-тъмна, но аз бях прекалила и затова сложих малко по-светъл цвят, за да го изсветля и да изглежда по-естествено. Тук добавям малко бяло, но то е прекалено светло за картината, затова на някои места го размазвам леко, за да не се бие чак толкова много на очи. На други места изглежда по-приемливо и по-естествено, затова го оставям, но то трябва да е в много малки количества, за да не се набива чак толкова много на очи и да не става дразнещо. Тук продължавам с малките детайли, но боята просто вече няма как да се работи толкова добре върху нея, защото е все още мокра и трябва да се изчака да изсъхне няколко дни, за да може да се добави още един слой и да изглежда по-естествено. Затова някои неща трябва да ги оставя и да ги завърша след няколко дни, както примерно ръката и крайната част на копието. Но тези неща са съвсем мънички, могат да се оправят лесно и затова не е нужно цял нов клип. Идеята вече разбрахте каква е, как горе-долу се променят пропорциите в зависимост от позицията на човека. Тук поставям последните детайли, които са затъмнения в някои части или добавя малко светлина, за да изглежда по-естествено, но като цяло картината е почти готова, само трябва да оправя ръката. Но това беше, надявам се да ви е харесало и да сте разбрали някои неща, дано да съм обяснила добре. Все пак това ми е първия клип с обяснения. Ще се радвам да чуя някаква обратна връзка от вас.